България е известна и в Южна Корея, и в Виетнам. В Южна Корея сме известни, разбира се, с нашето кисело мляко. Има го навсякъде по супермаркетите и по мини магазинчетата. Разбира се, е корейска версия, но името е Булгарис и демек идва от България, въпреки че абсолютно сладко и няма нищо общо с нашето кисело мляко. Но когато кажете на някой кореец, че сте от България, това е едно от първите неща, които ще им мине през главата. О, кисело мляко, България! Тоест, много корейци или даже и повечето, с които съм си говорила и съм контактувала по времето ми в Корея, винаги са знаели за България, чували се за България и знаят къде се намира и винаги са много ентусиазирани да говорят с някой от тази държава. Същото важи и за Виетнам, което също беше доста очудващо за мен, но във Виетнам пък сме известни с розите. Даже има и магазини на българската роза във Виетнам. Виждала съм ги преди в някои градове и когато кажете за някой виетнамец, че идвате от България, веднага ще кажат: о, България, роза, роза, вау, страхотно. Тоест, също знаят, също много се радват, когато разберат, че сме от България и мисля, че това е нещо много готино.